за много сериозен подем, след като индивидуалните им състезателки станаха едни от водещите. Доколкото знам, Юлия Раскина работи с ансамбъла. Сега не я виждаме. При всички положения с нейния опит помага. Готвят се за европейското във Варна, чуваме го. И за световното у дома. Да, но това ще бъде реверанс, мисля, че към нашата публика. Това съчетание. Първият ансамбъл с това поете с оттегнат крак. Но с много добър синхрон и скорост.